Снимай! Здравейте! Опа, капибара ще яде от моята щийка и ще го гледа, като му е един от най-добрите ми приятели. Капибара, добре ли си? Сладичко, сладичко, сладичко. Сладка е капибарата. Айде снимам и другата. Снима и другата. И другото капе едно момиченце охрани. Добре. Капибара, снимай. Капибара номер 3. Оп, ела при бати да те нахрани. Ела при бати. Сладорче такова. Добре, мамо, Май, че не искаш да ядеш.